Ами то, като го гледам, мотора му е същия. Някакъв кръгъл, кафяв. Изглежда на външен вид същия. Сега това никога не съм го разглобял, не знам и как се разглобява. И то съм му смазвал само тия стърчащите. Не знам как се казват, но има супер много такива механизми и само това съм смазвал. То проблема му беше, че прекъсваше, ама не знам, може би от релсите. Ма като гледам тук тия четките, дето му се търкат колелата, също са доста зле и всичкото е в прах. Май трябва някак да го чиста, не знам. Може би тия не дават добър контакт тук също. И отделно мотора му свираше по някой път. Може би назад като ревеше, което хич не е хубаво нещо втулките или какво ли много се търкат, не знам, а ти викаш да не смазвал мотор. Тук отзад мога бръкна, примерно само на втулката да капна нещо. А пък това тук на колелата може би с контактен спрей, не знам. Защото не мисля това го разгубям, аз това не мога тук, не мога да се разгубят тия колела тук да се свалят. Това друго не знам какво мога да го правя това.